да ви кажа защо, не че аз съм станал. Защото този човек иска да каже нещо важно. И да го лъжи. Браво! Когато бях в Русия, беше същото нещо. Стане един, всички замълчават. Казва си тоста, сяда. Друг става след време и казва си тоста и всички го уважават и го изслушват. Така, съгласен. Първото нещо, което искам да ви кажа, че ние сме тук тази вечер. Елка, Бати Данко, Иличка, те са наши съученици, Наско, Стевка е тук, не са от нашия випуск, аз съм от техния. Искам да пожелая на всички да сте живи и здрави, дано до година да няма проблеми, всички пак да сме тук. И други да дойдат още. Другото, което искам да ви кажа, Светослав Балтаков е до мене. Много сериозен мъж, мой приятел, който много уважавам и обичам. От Плевен, да. Някой не са от Плевен, обаче всички го познавате, нали? Едно изключение. За пръв път е между нас. На следващата среща също е поканен Данчо. Нали? Другото, което искам да ви кажа, от днеска нататък, на всички срещи, които за бъдеще ще ги организираме, все някой може да отсъства по някакви причини. И тази вечер има отсъстващи. Ето, като си помисля, веднага си сещам за Стирчо Статев, примерно. Един много добър приятел. Сещам се и за всички останали, които няма. Нека до година да направим и да ги поканим тези хора и да се съберем повече хора. Минават годините, някои се загубват като Николинка, като Митко, като Красо, като Дончо, като Колчо, като Дарина. И дано да няма други. Казах Никито, дано да няма други. Зато и на здраве, Бог да ги прости, за здраве на другите, аз ще прелия все пак, защото ние винаги трябва да ги уважаваме тях. Как бе, те са част от нас. Те са част от нас, както каза Дичо. И те се радват, че ние сме се събрали днеска. Може би са и с нас. Ето Дичо е тук между нас, дошъл от Испания. Браво! Ще каже салу, браво! Дичо, браво! От Мадрид дошъл човек. Браво! Айде за Дичото! Постоянното присъствие на Колю. Постоянното присъствие на Колю. Той не е част от нас, ние сме част от него. Вие не познавате Колю. Той е велик човек, Колю. Вярвайте ли?